Добър вечер, аз съм Галина Петрова. Българска делегация начело с президента Плевнелиев участва в 70-та среща на Общото събрание на ООН в Ню-Йорк пред световните лидери. Държавният глава изяви готовност България да работи за изпълнението и постигането на заложените цели за устойчивото развитие на планетата до 2030 година. Гордея се, че като държавен глава изработихме Националната програма за развитие България 2020. Тя се случи в президентството в режим на пълен консенсус. Сега се изпълнява от вече пето правителство. Днес можем да кажем и да поемем ангажимент към българският народ, че буквално в момента, в който се върнем обратно в България, президентството отново ще води и ще започнем програмата България 2030. Според президента Плевнелиев, всяка държава членка на Европейския съюз трябва да има гореща точка за бежанците. В сряда той ще направи обращение на Общото събрание на ООН, в което ще говори за безпрецедентната бежанска криза в Европа. Късно снощи президентът Плевнелиев се срещна с българската общност в Ню-Йорк. В делегацията участваха вътрешният и външният министър на България, лидери от Евросъюза и популярни личности. Фокусът на дискусията бяха бежанската криза, развитието на българската икономика и предстоящия референдум. Ралица Василева за срещата в Ню-Йорк. Президентът Росен Плевнелиев каза на българската общност в Ню-Йорк, че пристига на заседанието на Обединените нации с изключително силен отбор, включващ министъра на вътрешните работи Румяна Бъчварова, външният министър Даниел Митов, вице-президентът на Европейската комисия Кристалина Георгиева, посланник Елена Поп-Тодорова и спортната легенда Христо Стоичков, който събра най-много овации. 70-та сесия на Генералната асамблея на ООН се провежда в условията на най-дълбоката бежанска криза след Втората световна война. Тя е тема номер 1, както сред българската общност, така и в сградата на ООН, където срещна генералния секретар на Международната организация Бан Ки Мун. Той сподели загрижеността си за правата на бежанците в Европа. На срещата с българската общност господин Плевнелиев заяви, че България спазва своята историческа традиция на толерантност към различните етноси и религии. България се оказа, че е единствената държава, която спазва правилата. България не осигурява транспорт на нерегистрирани имигранти. България не отваря и не затваря железопътни гари и граници със съседни държави. България прави нещо много елементарно и дава пример за това на всички останали. Освен темата за бежанците, от публиката се заинтересуваха от икономиката на България. На въпрос за жизнения стандарт, президента Плевнелиев отговори, че не е доволен от 2% икономически ръст, защото такъв растеж не води до повишаването на заплатите. Според него, това, което спъва българската икономика, е остарялата материална база. Еврокомисарят Кристалина Георгиева каза, че България е на 8-о място по усвояването на еврофондовете и че има голям шанс да стане център за развитие на стартъпи. Срещата завърши с апел на президента към събралите се българи да подкрепят дистанционното електронно гласуване по време на референдума. Референдума е за вас. Това е референдум, който ще даде възможност на българите, където и да са по света, от всяка точка на света, да гласуват дистанционно по интернет. Той ще намали, а няма да увеличи изборните безобразия. А вътрешният министър Бъчварова подчерта, че ако България въведе електронното гласуване, то ще спомогне нацията да възприеме електронни способи като начин на управление. За новините на BIT от Ню-Йорк, аз съм Ралица Василева.